Разбойникът, който стоеше до Исус, му каза: ако си Божий син, слез от кръста, стори чудо. А от другият отговори и му каза: защо говориш като безумен? Не виждаш ли, че този човек, който стои до нас, е праведен? Не виждаш ли, че понесва нашият грях? Ние заслужаваме нашата смърт. Ние заслужаваме нашето наказание, но той не го заслужава и въпреки всичко стои там. Човекът, който стоеше отдясно на Христос, разпозна какво всъщност кръста прави за него. Ако разпознаеш днес, ако разбереш днес какво кръстът е направил за теб и какво прави за теб, ще вечеряш с Христос на небето. Понеже Откровение на Йоан казва: стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласът ми, отвори, аз ще вляза и ще вечерям с него. И се запитвам: защо, Господи? Защо си отвън и чукаш? Ако ти си отвън и чукаш, тогава кой е вътре? Не е нормално Христос да бъде отвън и да чука. Би трябвало да стои с нас на трапезата. Би трябвало да стои с нас на трапезата. И когато разпознаеш кой е кръста и какво е направил кръста за теб, понеже кръстът никога не е съществувал за да осъди. Христос не е дошъл да спаси праведните сами по себе си. Христос е дошъл за да спаси грешните, за да спаси провалените, счупените, смачканите. И знаете ли как ги спасява? Просто като протяга ръце и ви прегръща. Той прегръща проблемите ти. Той прегръща сърцето ти. Той прегръща всъщността ти. Прегърни го, не си ти, той е тук. Прегърни го. Кажи: Господи, прегръщам те. Прегръщам те. Оставям всичко в миналото и продължавам напред с теб, прегръщайки те. Хващам ръката ти и те следвам. Хващам ръката ти и вървя по вода. Хващам ръката ти и чувам гласа ти. Хващам ръката ти и се всушвам в Словото ти. И позволявам на Словото ти да пребъдва в мен и аз в него. И аз в него. И когато кажеш тези неща на Господа, това, което Господ прави за теб е: приготвя трапеза пред теб. Приготвяш трапеза пред мен. Приготвяш трапеза пред мен. Приготвяш трапеза Това не е песен. пред мен. Това е състоянието на сърцето ми днес. Това не е песен, това е състоянието на сърцето ми. Приготвяш трапеза пред мен. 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 И знаеш ли, докато Господ приготвя трапеза, понеже Давид казва: приготвяш трапеза пред мен в присъствието на моите неприятели. Знаеш ли кои са твоите неприятели? Бедността, болестта. Приготвяш трапеза пред мен. Знаете ли, Трапеза пред мен. когато Господ каза на Моисей
да направи, колко от вас знаете тази история, когато Господ каза на Мойсей да направи ковчега на завета. Нали знаете ковчега на завета, в който вътре е имало 10 Божи заповеди, които Бог даде на Мойсей на планината. И когато когато Господ каза на Мойсей да направи ковчега на завета, там имаше 2 херовима. Там имаше 2 херовима, които поглеждаха един към друг. Поглеждаха херовимите един към друг. Знаете ли защо? Понеже когато Люцифер, падналия ангел, който не е всъщност е Сатана, когато е бил на небето, Словото ни казва, че в Езекил той е бил сътворен от скъпоценни камъни. Докато Господ го е сътворявал, буквално е поставил в тялото му инструменти, музика. И буквално тялото му е било създавано от скъпоценни диаманти. Дори Езекил казва, кои точно диаманти. И буквално Словото казва, че е бил направен буквално съвършен. Беше твърде красив. И буквално Господ стоеше на трона и Люцифер, днешният дявол, виждаше Бог лице в лице и го хвалеше. Лесно е да виждаш Бог лице в лице. Лесно е, когато банковата ти сметка е пълна, когато си спокоен, че ще платиш квартирата, ще платиш тока, ще платиш сметките, когато децата ти са добре, когато имаш красива къща, красив автомобил, когато всичко ти е окей, лесно е да хвалиш Господа. Нали? Лесно е. Ако трябва да бъдем честни, много е лесно. Но когато сърцето ти скърби, когато, не ти е окей, не ти е окей, просто не ти е добре. Истинското предизвикателство е точно там. Дали ще бъдеш същия, когато си на планината, когато си на долината, дали ще бъдеш един и същ. И знаете ли защо ви казвам тази история? Понеже когато Люцифер беше на небето и хвалеше Господа, той се мислеше за най-красивия. Мислеше се за най-добрия. И действително беше така. На небето нямаше по-красив след Господа от него. И точно тогава, когато допусна тези мисли вътре в себе си, че е най-красивия, че е най-добрия, че може да се моли по-добре от другия, че може да чете Словото повече от другия. Другия чете Словото 1 глава, аз ще чета 5 глави. Другия се помоли така, аз ще се моля по друг начин, по-помазан. Когато Люцифер допусна тези мисли в себе си, той падна. И когато Господ каза на Мойсей да направи ковчега на завета, каза на херовимите да бъдат един срещу друг. Знаете ли защо? За да поглежда от срещния херовим, другия херовим и да каже, има и друг като мен. Не съм най-добрия. Не съм най-красивия. Има и друг като мен.